хартиена бюлетина ли ще гласувате на машина? Хората искат да има правителство, хората искат да има сигурност, хората искат да имат стабилност. Ние не само, че показахме какво сме направили, не само казахме какво ще направим, но и как ще го направим. Програмата ние разпространихме навсякъде, така че сме дали възможност на тези, които искат сигурност и стабилност, да гласуват. Здравейте, господин Петков. Какъв е пътят на България след днешния ден? Единствената работеща формула от наша гледна точка, защото в този момент, при това високо недоверие между различните партии, това е решението за България да върви напред, но без да се правят компромиси с антикорупционното законодателство.